като врат колелото направо, не знам. Знаеш, че хората са лоши. Е, Юляне Казане, където беше? Юляне Казане. Този тръвестик номер едно България, забравяй да мине през опата на отчаянието. Гласна камерата, бе. Е, тъпанар. Побирай, ние не работи. Е, тъпанар. Е, тъпанарин. Погребение, чуш, че ще извърши на 24-та. Е, мухлю. Май, така че ми се преценява, че са поканени. Колелото често ще е до гроба. Е, и ще го стреля на две. Гледайте какво стана с ръкохватката ни. Това стана с нашия еднорог. Не, така е, че ти още. Еднорога е бил там чак. Мега турния. Знаете, кой ще вам прави сега като чуят колелото? Знаете. Имаме тръбичка. Имаме тръбичка, да. Чакайте, чакайте. До ултима съвършенстване. Става! Ей, идиот! Не бабай да минеш през лопата. Ще минеш. Казах, ще минеш. Сега този път дай телефона на мен. Аз седя тук долу и... Дай това телефон, Монак. Що? Пътечката е прекрасна. Така, чакаме. Отивам да снимам моите роми. Моите хора. Ето това. Бруши, бруши, бак, так, как е? Бруши, бруши, бак, так. Окей, нали? Окей, пускаш се, ама искам задължително от лъквата на отчаянието. Сега искам да пробваш байка пак драпли. То след толкова много блъскаре. Ама искам да го метни задната гума да падне и да поем. Абе, где бе? Чакайте, нашия ром се включва тук. Ето, панари, нали знаете, че аз трябва върнем кулното, е! Чакай, ти нямаш сили, ще ме убиш тук. Гледай сега. Драпли се да върнем кулното. Това беше нашето. Ще купиш нашето възело, бе, олиготрен. То 20 стотинки няма, ама. Това не да оправим колелото, бе. Момник. Ай, брат, пускай се. Не става. Ама чакайте сега, тук. 360 през лапалата, ще идва. Флектаха и скри, бе, дах ти това. Не, снимай. Сега нашия изпитател, вижте, няма го чепа. Сега нашия изпитател ще кара с това нещо през колелото на вчера. Браво е! През колелото на вчера. Хванете, сега тръгваме. Е, ме умник, отиди долу. Ме умник. Чакай, е, буклик. Изчакай, мамко. Чакайте, да наместим капла, да. Да, изправим. Деско стига. Чакай да направим един тест за спичите. Тръгни да караш. Добре, завърти. Вдигни колелото и завърти гумата да направим тест. Въртите силно. Здрави специ на трафика. Това е медицина. 5, 4, 5, 7, 8. Тръгвай. Трябва да се мине през лъквата на очите. Рейтинга се казва. Лъквата, лъквата! Рейтинга ще падне. Минете на разстояние. Нищо не направи. Ей, опитак, спри колелото, спри колелото. Няма, пускай го. Капата е най-здравят нещ. Абе, идиот такъв. Този е парен бързивец! Аз съм! Трябва каскадория да стане сега! Мой рече! Аз съм, бе! Този път! Абе, аз съм! Че няма да минеш през окото! Да, ще мина! Да, бе! Ама искам с мак пауър да минеш! Дай него! Не, Юляне, скита, свали, бе! Няма да пърнем колелото, защото както ще запалим колелото! Това ще го път. Това ще го срежим. Дай го на виско.
Държава на Бога, после ми пратиш. Вместо да го качиш, искам линк. Батерия няма тук. Чу. Тапанар, видеото спря, що нямаш батерия, се изтри. Моето още жу! Нямам да се снимате. Чакай да оправим. Чакай да оправим изпитите. Дайте ми един камък. Записано зай! На мен още ми се записва. То, знаеш, скуката води до тъпотия. Къде камък сме тъпанай? Скуката води до гениални идеи. То се за кой стръгва. Що трябва да се пожива? Справим ти изпитите, бе! Чакай да изправиш изпитите с едно камъно. Едно камъни. Не дей, че голямо отрич става, не дай! Тоест, официально ли го заболя? Саба там, кой не знам. Чакайте! Няма да казвайте о баща ви. Той даже на циркулова, аз ще го изпотруша. Ей, нищо се шпивам рата! Ти кажеш да му трушиш, ти я виждеш, че го направи от него. Официално снимаме сделката! Снимай! Ни няма... Да, плащам да се клюват. Ние няма плащам да се клюват за мен, а? Качвам видеото в YouTube. Проси, проси, брак. Вижте сталката, много яка. Чакайте! Готово е всичко. Това е. Так му да се... Так му да се стезаме. Искам да е да снимам. Чакай да! Аз съм по-голям про от тебе. Не! Аз снимам по-голямта! Умря! Сега изпитанието става още по-трудно. Бягай, бягай, кой ще кара колелото на отчаяние? Колелото на отчаяние. Не бутай, не бутай, трябва да го караме. Седалката още е сука. Абе, брат, вие изпитите го, брат. Изчакайте. Не може цяло едно състезание. Не ме цапай, бе, брат. Има ли още едно състезание? Що си се състезавал? Камерджият. Не, аз не се състезавам, аз снимам. Той ще завърши локвата, не може. Има само още едно. Той ако падне локвата... Деньо! Те карас! Как си? Идиоти! Значи, слушай ме какво ще говоря. Мини с всичка сила през локвата, разбери ма? Няма цем сливки! Обеща... Не, не обещавам. Така, нашия във водещ и къста... Кисти! Кисти, кисти, бе! Ако това колело... Издържи на този изстрел. Казвам ви, утре ще ви дам 5 лева. Ще ви намеря, ще ви дам 8 лева. Който гледа видеото по 5 лева и 8. Намираме ви в училище. И искате в Тракия склад. Давайте! Нитро байско! Време за 720, чикци 360-800. Пазете се, може да оцелете опасно приказка. Дайте. Да ги барам. Значи да ви кажа само едно нещо. Това колело издържа повече от вас. Чукай колелото се скидват. Чакай да избавиме и е готово за спускане през опасната зона. Чакай! Искам аз да се спускаме. Не сме тествали. Абе, престани, бе! Стига, трябва да тестваме, трябва да се спусне жив. Айде с цигански акцент, молям ви се, че не разбираш. Хванете, завъртете това. Не бе. Служи си краката тук, за да завъртим, да оправим колелото. Нищо не става. Чакай, давай, затвърти. Давай. Затвърти кърбуха. Така, готова майка. Ай, аз се спускам. Аз се спускам. Муа, бижу. Искам да минеш обаче на мас през цялата лопа. Иначе ще се разтърля. Не, дай от тук. После той колело ще ми през... Обитата дупка на отчаянието. Така да я застигам си. Чай, само да видите камерджата. Бе, идиоце, какво правихте ни кормилото, бе? А сега ще снимам. Защото другия мангал, аз не кикбуклик. Ти си мангалист! Футболист мангалист. Сега с това ще се пусна през тази локва на очи му. Чакай, оправете кормилото, аз как ще карам се с това нещо? Не знам. Сега мирите с пичите, ще паднат всичките. Чай. Ако идете, ако идете още един път, сте педерас. Без кошторита, бе. Веска! Кормилото е... Ай, пристани, бе! Трупсо, бе! Кормилото е... Още един път, ритни! О, да, от... Нашия ром митко се е доса, а християн то е. Чеш ма би, ей! Дайте да го фърлим... Ей, табанаре, колелото
просто издържа на всякакво напрежение. Даунхил, дърт. Да, и престрежа. Следващото изпитание, хвърляме го в...